Здравейте! Министър-председателят Бойко Борисов и руският премиер Дмитрий Медведев участваха в откриването на българо-руски бизнес форум, посветен на туризма. В приветствието си Борисов заяви, че правителството ще търси начини да подпомогне туризма и да привлече повече руски посетители, а Медведев посочи, че се подготвя мащабен проект за улесняване на визовия режим за туристи. Двама души са задържани при опит за палеж на граничното управление във Видин. Според главния секретар на МВР Ивайло Иванов, лицата не са местни и най-вероятно са наети, за да извършат палежа. Хиляди албанци обградиха парламента в столицата Тирана с искане за предсрочни избори. Протестиращите обвиняват правителството в корупция и връзки с организираната престъпност. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.